Пламен Стайков спечели втори, четвърти и пети специален етап. Поведе след втория, но за съжаление спукана гума в шести специален етап го прати да догонва лидерите. Сега силни аплодисменти за третите в класирането. Екипажа на домакинския Евроком Рали Тим. Пламен Стайков, Слав Ландов. Силни аплодисменти. Победа в 43-то издание на Рали Стар Историци за екипажа. Пламен Стайков, Слав Ландов, АТК Мегапро. Само две думи за всички тук на 43-то Рали Стар Историци. Искам да кажа на всички, много добре знаят, че всички автомобилни състезатели, най-вече аз, давам газ заради публиката и заради това съм тук. Много се радвам, че ги зарадвам. Най-хубавото от всяко едно състезание в финала. Много се радвам, че това е едно състезание, което премина без някакви сериозни инциденти и че общо взето всички сме тук на финала. Искам много да благодаря на Пламен, на нашите механици и на нашия спонсор за това, че ни направиха възможно това състезание за нас. Браво! Още на вашия полицай и Пламен Стайков и Слав Ландов. Купите ще връчи господин областният управител на област Пловдив, господин Здравко Димитров.
И така, дами и господа, за генералното класиране. Сега ще помоля и момичето на Маги Вълчанова тук да ми помага. Бутилките ще класиране. Тази е пилота Димитър Илиев, а тази имам честа да се докосна до купата на Янаки Янакиев. Тази е за господин Янакиев. Само секунда. За навигатор и за пилот. Дами и господа, аплодисменти в този момент да асистира на колегите момиче на Модерната агенция на Маги Вълчанова. Сега за третите. Купата за пилот и купата за навигатор. Господин Здравко Димитров има наистина този красив момент. Е време сега да го запечатаме. Нека изчакаме, разбира се, поздравленията. Още една бутилка шампанско, като че ли липсва тука. За победителя! Дами и господа, имаме думата сега.